Здравейте хора, аз съм Любо и това е новата поредица Call of Duty Modern Warfare. Искам да кажа, че играта е на руски, само да намалим малко звука. Играта е на руски, защото все пак не е купена и не е така. Нека започваме. Вие сте с гейминго, само да кажа, ако не съм казал или забравих. Не видим какво е това. Так сме GTM4, добре. Тази нова поредица мисля да е като маратон, в смисъл на 3 лайка, на 4 лайка качвам нов епизод. Трябва да стреляме по мишените. Така. Питах си колко планета имаме, 630. Той говори малко тихо, може да не го чувате, но нищо. Така ще е по-добре, отколкото да гръмни играта на фул. Така. Да, мога да кажа, че тази поредица ще ви е доста интересна, по-интересна от Call of Duty World of War. Да, само това мога да кажа. Тук играят някакво баскетбол, мисля. И всяко. На времето на игра. Тя си ми игра тази игра. Така, готово. Мога ли вече стрил? Не мога да си стрил. Да, хора, това е пред епизод на Warfare. На Modern Warfare 2. Вече може да стрилваме. Те играят баскетбол. Кейтин го разбива. Вижте играта колко е реална, като за 2009 година. Мейси е слаб. Да видим сега. Отиваме към Пит. Мара отиваме надолу, където ни води към... Добре. Трябва тапа ни показва какви задачи имаме, така че... това е Дигъл. Определено е Дигъл. Моля ли вече ме пуснат да играем? Така. Да видим какво е полето. Добре. Става смисъл, да, хубаво е. Добре, мисля си вземайте това, защото е някакво по-бързо. Не, ще вземайте това. Оръжие да се добре, така. Малко съм бавен. Виждате, че даваме видим сега нагоре. Видим. Даваме газ към средата и завършим го. Това не знам за какво беше. Но да, ми харесва кое да си взема. Това е хубаво. И ще го направим на средната трудност, в смисъл на офицер. Добре бе, вече да си ходим напред. What? Добре, той е мъртъв. И той е мъртъв. Добре. Това не е добре, те се връщат явно от битка. Дано ще не започнем. Да, хора, това ще е новата поредица, дано да ви хареса. Смисъл, подбрал съм една доста хубава игрица. Това няма да го гледаме, смисъл, няма смисъл. Ма явно сме задължени, защото не мога да го скипнем ето. Ние сме Жозеф Ален. Първи 75-ти рейнджър. Червена зона. Виждате как ние се придвижваме с джипове, танкове и... Генерал ще предговори нещо. Тази поредица ще е една от малкото мои, защото аз съм втора смяна и нали се прибирам доста късно. Но това не е мой проблем, аз мога да снимам и сутрин, така че
ще качвам епизоди почти всеки ден. Само и само да има готов епизод. Нека започваме. Това вече може да скипнем сега, айде. Да, може да скипне ето. Добре, това е наш генерал Шепард. Защо сме с това тъпо оръжие? Това не е... Малко съм играл CS и много тъпо, в смисъл не мога да управлявам това. Моля без тук може. Добре, сваляме някакви хора, но то вие тук не мога да видите нищо. Така че отиваме по-напред, толкова ще ни убият тук. Стреляме, мисля, че се нарича гранатомет, това да го ползвам. О, ще ни убие тук. Би трябва, искам да ходя в къщичката, ако стигне до нея. Те си играят на телефоните, бати нещастици. Не стреляме с някакви тук, те си играят на телефоните. What the fuck? Крием се с някакъв заривен джип. Добре, не е зле. Убиваме го и този. Ооо! Аз се чудя защо ми писва, да пише такова. Фенохме. Просто перфектно. Добре, ти тримата какво правят? Добре. Стреляме през тревата, аз нищо не виждам, но нали соля през да развием тези терористи. Виждам никъде. Там един, убихме го. Успешно ги убиваме, те са... Но тази игра е доста старичка, в смисъл вече на 6 години, преди беше класа да я играеш. Сега вече е нещо старо. Мина го. Страхотно, сега тия се махнат ли от пътя? Не. Трябва да се трепим още с терористите. Ние тия ги изтрепваме там на сълбите, те не може живеят горките. Вече тръгнаха, лол. Значи мога да тръгваме и ние. То си да шоколад, бац. Ще караме ли, бе? Не, ще стреляме с теб. Какво е това, бе? Значи хора, тук вече ще се разцепваме, да знаете. Моля, гръмна наши. Аз сме бати простак. Нищо ни върна назад, така че може да правим каквото си искаме. Дома. Добре, всеки ли има такова? Танк. Спиди Гонзалес. Да спукаме гумите наши. Какво беше това, бе, хора? Това танка ли го изстреля? Хора, да. Доста хубаво се измисля историята. За напред ще видите какво ще става. Каква е тази машина, бе? Това не знам какво е. Това да падне върху нас, това ще е много банално. Добре, тук не виждам нищо, смисъл, всичко е в пушеци от разбитото от самолета ни. Мисля, че тук няма да има врагове, всички са избити. Вижте къде влиза танк. Сигурно повече не мога да видим. Капитан, да. Виждате, че... Ще го стрелям това.
Тия какви са там? Тия мисля, че не са наши. Тия не ги е странно. Значи... Ама... Фейлваме за 10-ти път, епизод ще стане 300 минути. Време е да изчакаме. Отново. Пушаци и нищо друго. Да, хора, историята е главно с Капитан Прайс. Той участва сигурно в още първата Call of Duty. Тук не сме генерал Прайс, тук сме Джош Ален, нещо такова беше. Да, може да измисля нещо. И за друга поредица, естествено. Може за FIFA нещо. Но това ще го решим с времето. Да видим какво се случва тук. Но тия там нещо не съмнява, така че ще си задържа копчетата. Добре, не трябва да стрелям. Защото пак ще прецакаме мисията, защото съм пълен глупак. Ти нещо не са ми читави тия момчета. Ого! Какво става тук, бе? Леле, тия ще измрат тук. Виждате, просто не знаете за какво става въпрос. Това не е честно, момчета. Маци, какво става тук, бе? Това не е война, бе. Тук ще ни избият, бе. Как мога караме с тия джипове тук, бе? Не, тук ще умрем. Аз не знам какво става. Тия са по покривите. Леле, бошки. Тежко. Тежко, момчета и момичета. Добре, това пред нас явно ги чисти. Оле, тежко. Какво се случи? Не умрях. Сигурно. Бягайте от тук. Ака. Моля го сехна за? Да, можеше. Трябва да следваме сержант Фоули. Добре, ние ги изтрепваме тук, просто изи. Квито, бе, какво беше това, бе, бе? Охо, тия ги флашнахме. Тия ги избихме просто. Време е да се качваме нагоре. Това ще го взема. Това мисля, че е по-добре. Това не мога да задържам. Фак. Добре. Това е това оръжие за сега, Михал. Какво се случи, бе? Оле, тежко. Ще умра тук. Няма да умра, бе. Чакайте, идвам нагоре, бе. Бъди, бе. Ти ще му трепат сега. Виждате, че ние направо влизаме в къщата. Добре. Добре, това оръжие е тосничко. Ако в смисъл не стреляте като хамали. Тук няма да е хубаво някой да ни срещне с гранатомет. Аз постоянно презареждам, не знам защо. Матко щях тук ме убият вече. Това ще бъде първото умиране. Добре, ще взема накато, защото много опасно става да с него. Това стреля само по един път. Трябва да следваме това, не аз да си избирам пътя, така че ще го следваме. Така че трябва да внимаваме. Те не са наши, добре. Мама видева! Тук ще умрем.
Избихме ги, ама не за дълго. Имат доста терористи в тази сграда. Топа на къде тръгна, те не знае горкички. О, не. Много терористи са, не можем да ги избием всичките. А ние сме само трима. Freeman Army. Добре, избихме ги, бе. Дали всички? О, те са били два камионови, смятате. Дами господа. Да, благодарим за тези 111 абоната вече. Искаме се така да се увеличат и ще правим giveaway на CSGO скоро. Сега е време да избиеме тези терорияги. Какво става тук? Добре, време да превключим на нещо оръжие. Защото е най-хубавото. Нали, нека бъдем на нашето. Добре, нашите ги изчистиха. Аз нямам работа явно тук. Викам те да ги стрелям ли. Ето, това е главния генерал Шепард. Аз съм Ален. Добре. Дами и господа, това беше първата мисия от Call of Duty Modern Warfare 2. Надявам се тази поредица ви харесам и на всеки 3 лайка по един епизод всеки ден, обещавам, ако има лайковете. Да, аз бях Любо от Gaming Bull. Надявам се да ви хареса и до скоро.